ветеринарии. Днес продължаваме приключено за Бъдър Сити. Не знам какво да ви кажа просто. О, да, когато направя апартамента, влог, айде. И най-горният етаж, той ще бъде на третия. На третия ще има, няма да го знаете, магазин. Такъв съпич. Няма да е сняг. Истински. Не знам защо го пушам. Пак стана. Следва мало. Тук аз пък мало. Апартамент. Апартамент. Не знам ли пак. Може да не се знае. Ще го направя слънчев кейк. Това току-що го измислих как да го направя. Това е много готин кейк. Поне за мен, за вас може и да не е. После ще се направя. Ето какво за вас. Ще ги направя. Да знам. Ело, файт. Това ще бъде с такова гън. Не знам. Да. Това не е тебе, това не е. Ето така. Yes. Вижте сега, това е готово. Не бе. Ще направя сега. Да. Готино е. Ще да. Готино. Не очаквам да стане така. Щях да го направя иначе квадрат. В принцип така щях да го направя. О, да, така готино. Не, колко ще чу. А, да.
далі випало 29. Ну і помай zostało. Останній люди з вами. 64, 302. Так, штука иди на второй этаж. Магазин посмотрим. Тут запад что-то. Надо что сделать. Мы вышли в наши апартаменты. Стану я. Вот это. Я не знаю, куда я слушаю. Jeszcze się uczyli na survival, pod снялся Legend Boy. За что летим на survival? У меня есть випадок, где survival. Jeszcze lecimy, że to się nie znam. Zamawiają miasto z survival. Накрутить не можем, сразу наш. Значит, надо ставить. Значит, эта штука второй этаж. Второй этаж может быть самый один. Да, второй этаж. Може да я хотела. Тук се стади един апартамент. Много хотела. Се стомбите. И подожди. Всъщност ключето свършва. Знаете, и до скоро.